Учебната година започва в Българско училище Амстердам. Учебната година започва в Българско училище Амстердам. Училище за български език, култура и изкуство. Ще се учим да пишем и четем на български. Ще имаме буквар, четанка и учебна тетрадка. Ще рисуваме и ще играем театър. Ще опознаваме българския фолклор. Ще играем хоро. Ще празнуваме българските празници. Ще измислиме приказки. Ставаме приятели. Ще се усъвършенстваме, за да знаем повече и да можем повече. Започваме на 15 септември, часовете са в неделя. Очакваме ви! Ще играем ръченица. Аз мога ръченица. Също аз мога коро и ръченица.